Садгуру, може да не сте наясно с това, но през последните няколко дни, след затъмнението, имаше много хора в социалните мрежи, които се позовават на вашето наблюдение, че храната става негодна за консумация по време на затъмнението. И те казват, че са консумирали храна и не са загинали. Разочаровани ли са? Дори те наричат суеверен и ненаучен. Така че просто исках да чуя вашето мнение относно това. Нека разберем какво е суеверие. Суеверието е без никакво възприятие или знание по определена тема. И вие си правите изводи. Това е суеверие. Естеството на живота е такова. В зависимост от това колко сте чувствителни. Съответно, толкова дълбоко е вашето възприятие и опит от живота. Това няма да стане чрез интелектуално натрупване. Тези, които четат учебниците от гимназията, ако се мислят за учени, те какво да кажа? Защото един истински учен, който е изпробван в който и да е аспект от живота, в който и да е аспект от живота с известна дълбочина, няма да говори по този начин. Сега, като йогин, доколкото е възможно, аз никога няма да консумирам нещо, което е сготвено преди повече от час и половина. Защо сервираме храната по начина, който сервираме в ашрама? Е с надеждата, че всички ще се превърнете от практикуващи йога в йоги. Не само огъване и усукване. Започвате да усещате единството в съществуването. Ако това трябва да се случи, тялото трябва да е чувствително и да има минимално ниво на мудност. Сега, ако ядете храна, която по някакъв начин се е развалила, тя може да не е гнила, нито ще ви убие, може да я изядете. Просто това ще намали възприятието ви. В моя опит от живота, за мен пониженото възприятие е смърт. Поне смъртта на йогина. Човекът може да живее. Йогинът е мъртъв, защото е изгубил възприятието си. Загубил е чувствителността си. Така че смъртта на чувствителността, ако няма значение за вас, наистина няма проблем. Може да ядете каквото искате, може да ядете боклук, пак да оцелеете. Докато хората ядат храна, която е била приготвена преди седмица, преди 10 дни, преди 3 месеца, те я държат в хладилниците си и ядат. След това те не знаят каква е разликата. На такива хора какво можеш да кажеш? Но със сигурност те не могат да имат чувствителността, за която говоря. И съм сигурен, че спят 8-10 часа на ден. Това е смърт за мен. 10 часа сън, близо 40% смърт, нали, след 24 часа. Така че, ако искате да живеете така, може да ядете каквото си поискате. Какъв проблемът?
Може да ядете всичко, което искате. Аз също не съм учен. И не искам да бъда такъв. Нямам нито книги, които трябва да чета, нито проучвам нещо, нито гледам през микроскоп, нито имам лаборатория в задния си двор. Просто обръщам внимание на този човешки механизъм, който съм аз. Запазил го в добро състояние. Отнема много работа. Отнема много работа, за да се запази така добре. Не става просто така. Така че аз го пазя по определен начин. И при всичко, което се случва в природата, наблюдавам какво се случва с мен. И го предавам. Наблюдавам и живота около мен за потвърждение. Всяко насекомо, червей, птица, животно, дърво, казва едно и също нещо. Дали ще откриете това след много години и няколко милиарда долара изследвания? Зависи от вас. Искам да ви кажа, че доскоро тези така наречени учени, истинската наука е друга. Учен, който е разгледал нещо задълбочено, няма да говори по този начин. Това са вероятно интернет учени. Те знаят всяка наука, не само една. Всичко. Те знаят, защото са в интернет. Такива хора разправяха. Аз казвам нещо толкова просто. Те твърдяха, че алкохолът, тютюнът, червеното месо са най-добрите неща за живота ви. Доскоро. Сега внезапно всички те станаха активисти против това. Защото някъде някой казал след проучване за милиарди долари, ние го говорим от край време. Това, което за вас е скорошно откритие, за нас е вечна мъдрост. Казвам ви, разговарях с лекар в Съединените щати от индийски произход. Той ми каза, че е първият в западната медицина, който е установил, че сърцето не само изпомпва кръв, но също така изсмуква кръвта обратно. Вентрикулите ги изпомпват, а триумът го изсмуква обратно. Той е първият, който пише документацията. Той ми изпрати своите видеоклипове, своята TED реч, неговите научни статии. Прегледах го и не можех да повярвам, че доскоро, допреди няколко години, никой в медицината не е знаел, че сърцето изсмуква обратно венозната кръв. В йогийската система фокусът е върху атриума, който изсмуква обратно кръвта. Аюрведа говори за това. Чарика Самхита говори за това. В йога фокусът винаги не е върху изпомпването на кръвта, а върху изсмукването на кръвта обратно. Защото се интересуваме кръвта ни да е възможно най-чиста. Защото определено ниво на принос в кръвта означава, че губим възприятие. Не се интересуваме какво е храненето, какво е съдържанието на кислород, колко ще живея. Това не е важно. Как живея? Какво е качеството на живота ми е моя грижа. Колко дълбоко е моето възприятие, винаги е моя грижа. И това винаги е било грижата на тази наука и култура, която наричаме йога. Така че ако мислите, че е вярно, само ако е написано в книга, тогава сте много суеверни и религиозни. Няма нищо научно относно вас. Мислите, че нещо означава просто липса на светлина или че има феноменална промяна в самия начин, по който животът протича от ден към нощ. Питайте всяко насекомо, птица, животно, дърво. Дори скалата знае, че нощта е различна. Ако седите тук и сте малко отворени, ще разберете, че не става дума само за светлина. Ако затворите очи, дори през деня няма светлина. През нощта също няма светлина. Но няма ли разлика? Всеки медитиращ знае каква е разлика. Нали? Така че някой ще каже, всичко това са глупости. Просто липса слънчева светлина. Това е.
Това казват за затъмнението. Няма значение. Казвам ви, по време на затъмнението, не гответе храна и не я ящ. Али разбирате, не я запазвате и после да я конспирате. Не правете това. Яще преди или след това. Защото това е усет към живота. Това не е интернет наука. Най-голямото невежество е да знаеш, че не си невеж. Това е целият проблем. Всички интернет учени. Моля ви, моля. Яще приясна храна. Пазете се здрави, добре проницателни. Не към мен, към живота. Яще по време на затъмнението, ако желаете. Няма да умрете. Инертността ще се натрупа. Ако нямате нищо против инерцията, както и да е, пиете алкохол, пушите цигари, правите какви или не неща, може би това няма да има значение за вас. Възможно е да не стане. Ако днес вземете кола от висок клас и отидете да напълните бензин в някои от индийските бензиностанции, която е 87 октана, колата ви ще спре след няколко километра. Трябва да купите специално гориво и да надпълните тази кола. Защо? Защото е с висока ефективност. И така, ако искате да имате висока ефективност, какъв вид гориво влиза във вас? Гледате на това много внимателно. Вие сте машина за боклуци. Ядете и пиете каквото и да е. Какво значение има? Живейте както искате. Наистина няма проблем. Добре, ако сте разочаровани, че не сте умрели, като сте яли по време на затъмнението, съжалявам, че сте суеверни. И природата на живота тук е такава, че Земята, Слънцето и Луната имат значително влияние върху този живот. Ако сте наясно с пътищата му, можете да го язите и да направите живота си без усилие и лесен. Ако не сте съзнателни, същите тези цикли могат да ви смажат и ще се борите с всичко. И ще страдате от огромни предразсъдъци в себе си. Защото предразсъдъците и негодованието ще ви накарат да страдате повече от физическата болест, болка или нараняване. Моля, не оставайте там. Опитайте пресни плодове и зеленчуци. Може да помогне. Когато и да дойде следващото затъмнение, при едното затъмнение яще стара храна, при другото затъмнение яще прясна храна. Експериментирайте и вижте.